Виж, Марти, заклевам се, че заменям всички мои мечти за една единствена – да те видя здрав. Ако обичаш, не ме разочаровай и се постарай. Ще ти стискам палци, за да преминеш през този сложен, но не и непреодолим етап от живота ти. Ще се справиш, знам го. Защото и ти сигурно имаш мечти като моите, че даже и много повече, и един човек те чака да си ги осъществите заедно. Марто, искам те здрав и усмихнат. Други варианти не приемам. Пожелавам ти бързо възстановяване и да знаеш, че много хора те обичат и мислят за теб. Марти, желая ти всичко да мине възможно най-леко и бързо възстановяване. След това ще видиш, че няма страшно и съвсем скоро всичко ще е така, както искаш и мечтаеш. Имаш толкова много любов. Тя ще ти даде сили за всичко. Слънцето залязва, предвещавайки нощта. Не ме е страх. Тихо ми е. Спокойно. Не ме е страх, защото след нощта ще дойде утро. И нашето дърво пак ще играе с вятъра. Поточето ще пее песен, а огънят ще вае вълшебни картини. Магия. Затова дишаме и затова искаме да бъдем. Приятелю, преживяваш труден момент. Искам да знаеш, че старите другари отдавна са строени и са готови да дадат всичко от себе си за теб и да ти помогнат, както е било винаги. Когато сме здрави, не спираме да се ядосваме за хиляди дреболии, без да осъзнаваме, че няма по-голямо притеснение от това да се пребориш за чудото, наречено живот. Имам честта да те познавам добре и щастието да съм се докоснала до теб. Ти носиш светлина. Не ми се говорят глупости от рода как живота е борба и как всяка минута с любимите хора, богатство и така нататък и така нататък. Искам много неща да те питам, за много да говорим, да се смеем. Много те обичаме и много те искаме. Зад стъклата на това боксче прави каквото искаш и каквото трябва, но излез. И ако допуснеш за миг, единствен дори, че си сам или че не можеш повече, заслушай се. Чуваш ли? Чуваш ли нервно потропване? Ние сме. Чакаме те. Онзи отгоре те обича, любов, и ти дава възможност да се върнеш обратно, чисто нов, за да продължиш с пълни сили напред. Прави го, защото ти е подготвил много хубави неща, нови пътища, нови изпитания, нови радости, в които да се потопиш и да изживееш пълноценно, както само ти можеш. А аз ще съм силна тези дни, докато те няма. И винаги ще съм на една ръка разстояние. Дори когато няма да ме виждаш на прозореца, дори когато нямаш сили да погледнеш към прозореца, дори когато се родиш отново, ще бъда зад стената, за да те приветствам обратно на този свят. Ще съм по-добра от Орфей и няма да се обърна назад, докато не излезем на повърхността. Знам, че ще си зад мен. Обичам те. Марти ме научи да празнувам живота и обожавам да наблюдавам как му се наслаждава по начин, по който само той умее. Как притваря очи на любимото си парче или започва да танцува приклякайки, подмятайки с ръце. Как препрочита онзи пасаж от книга, който продължава да го докосва. Как разклаща виното в чашата, поглежда го на светлина, долавяйки аромата му и отпива с наслада. Как се преражда сред природата и се превръща в нирвана. Как присажда цветя, говорейки им. Как мърка, докато опитва вкусно приготвена храна. Как истината винаги е над всичко за него. Как обича дъщеря ми. Моля се да го прави до дълбока старост. Ето ме днес, благодарен,